Мамо, може ли да се прибираме по-бързо? И за къде сте разбързал толкова? Трябва да пишем писмо. Какво писмо бе, мамо? Нали го написахме вече писмото? Трябва на Снежанка, защото дядо Коледа 3 пъти идва и не ми е носил каквото аз искам. Аз искам PlayStation 5, той ми носи пак хубави работи, но аз искам PlayStation 5. И така, че на Снежанка ще вярвам. На нея ли ще пишеш писмо? Да. А да си чувал, че Снежанка изпълнява желания? Дядо Коледа носи подаръците, не Снежанка. Снежанка ще... Тя само му помага. Снежанка ще каже на дядо Коледа какво искам и дядо Коледа ще го купи или ще го изработи. Мамо, има няколко дни до Коледа и трябва да го напишем, защото да не изпусна последния шанс. Добре, мамо, добре, хайде да се прибираме.